Срив на преките чуждестранни инвестиции у нас през последните години. Това показва анализ на Българската стопанска камара. Този завод за части за опаковъчни машини германски инвеститор влага 19 милиона евро. Предимствата, които вижда за да инвестира у нас, са ниските данъци и бързите доставки до европейските пазари. Менеджментът обаче не крие, че има и трудности. Най-трудно е да се пребори с множеството административни изисквания. Трябва да се получат множество разрешения. Не говоря само за строителство, но като започне за всяко едно нещо, се сблъсква с изключително много администрация. За последните 10 години чуждите инвестиции у нас намаляват почти 10 пъти. Според Стопанската камара, предимствата, които страната ни има като инвестиционна дестинация, стават все по-малко. Реално в момента остана плоския данък. Мита за високо квалифицираната и многобройна работна ръка отиде на кино. Цялото това чувство за несигурност, че ако направиш много хубав бизнес, може някой да те покани да си го вземеш, да ти го вземе. Експертите препоръчват, за да се завърнат чуждите инвеститори у нас, да се повиши качеството на образованието, да се улесни вноса на работна ръка, да се въведат повече електронни услуги. Може да се мисли и за нови данъчни преференции. За инвеститори, които ще инвестират дългосрочно, за първите 3 години да не плащат данък дивиденд. За последните години чуждите инвестиции са съизмерими с парите, които емигрантите пращат у нас. За BTV новините, Румяна Стоилкова.